Добър ден! Социална мрежа започва с сигнал предупреждение. Ще излъчим видео, на което ясно се вижда как младо момиче взима пари от касата на магазин. По информация на наши зрители, момичето е разпознато и от други потърпевши. Вижте! Ако имате повече информация, свържете се с нас. А сега вижте темите и гостите ни днес. В социална мрежа очаквайте. Кои са нещата, които мъжете не признават пред жените, а трябва? Защо господата предпочитат да запазят някои тайни на всяка цена? Психотерапевта Димитрина Митре в рубриката «Алгоритъм за успешни мъже». За над 270 000 семейства в България желанието за рожба е не само мечта, а и борба. Ежедневна, скъпоструваща и емоционално натоварваща. Какъв е пътят към така желаното бебе? Разговор в студиото за инвитро процедурите, донорството на яйцеклетки и рисковете от интервенциите. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Кои са нещата, които мъжете не споделят на жените си? А може би трябва психотерапевта Димитрина Митрева ще ни каже и кои са те, и защо така прави силния пол. И други неща около тази тема. Добре дошла. Благодаря. Добре заварили. Честито възкресение. Както казвам, само два пъти годишно става чудеса. Това беше последната възможност за чудеса. Тази година следващата ще бъде чак по Коледа. По Коледа и по Великден. Целогодишно. Големите, грандиозните чудеса стават два пъти годишно. Виж, решили сме се в розово. Да, да. Колко по темата се включва от Великден. Еми да. Но в интерес на истината, като си говорим за мъжете и за нещата, които те не споделят, може би е хубаво да направим едно малко уточнение в тази тема. Някакси да не останат зрителите, например зрителките или мъжете, които ни гледат с впечатление, че човек не трябва да има никога никакви тайни. Способността да имаме тайни всъщност има две функции. От една страна, тайната е необходимост. Тя е връзка с несъзнаваното. Тайната е вид зрялост. Тя е възможност да изградим себе си, да функционираме в собствения си свят и да запазим къща от себе си и от личното си пространство. От друга страна, обаче, твърде големите тайни, тези големите мащабните неща, всъщност те натежават много, защото те със себе си носят една много тежка енергия. Така че някакси е добре да се оцели баланс и това, че сега говорим за мъжете, които е хубаво да споделят и да не премълчават определени неща пред своите партньорки, например, в никакъв случай не означава, че те не трябва да имат това лично пространство, което всяка здрава личност би трябвало да има. Ма къде е границата? Тя много трудно може да се... Или може би индивидуално за всеки? От една страна индивидуално за всеки. От друга страна всеки има нужда от своите тайни и от своето лично пространство. Работата е там, че когато мъжете не споделят това, много често не е защото те го пазят в тайна. Има няколко причини те да не споделят нещо. Най-напред мисля, че е неуместно, неподходящо или просто не знаят как да го кажат. След това се опасяват от реакцията на жената, т.е. опасяват се от реакция, която може да бъде много осъдителна, която може да бъде много критикуваща. След това, третата причина, поради която не споделяте, че може да бъдат по някакъв начин да се поставят в ситуацията на недостатъчно мъже, защото в тяхната фантазия, и така е характерно за мъжете, много често те си мислят, че един мъж никога не трябва да има никакви проблеми, трябва да е нещо като супермен, който да се справя с всякакви ситуации. И другата причина, поради която не споделяте, защото просто смятат, че това или не е важно, или то се подразбира. А то не винаги е така. Добре, ама това не важи ли за жените? Или тези тайни са повече в мъжкото поле и мъжката природа?
Женската природа е различна, защото начинът, по който е устроен мъжкият от женския мозък, е доста, доста различен. Така, например, този дял в женския мозък, който отговаря за комуникацията, например, е 3 пъти по-голям от този, който е в мъжкия мозък. И това е научно доказан факт. Мъжете не са особено приказливи, така както е характерно за жените. Бъбривостта е типично женска черта. Следователно, много по-вероятно е жените повече да споделят и да мислят по-различно за това, отколкото мъжете. Между тайна и лъжа, каква разлика и какво разстояние поставяме? О, много зависи. Например, един мъж, сега веднага ще дам пример, който всъщност той прикрива от жената, с която излиза, че има предишен брак и дете. Ага. Всъщност, това е една ситуация, която е на ръба между лъжата и истината. Защото ако тя никога не го е попитала дали има дете, въпрос, който може би трудно би се задал на един мъж, който е около 30 годишна възраст. Или освен ако не е на някакво много специално интервю, например, аз като психотерапевт бих попитала, но на една стандартна среща дали една жена би попитала, не знам. Ти случайно имаш ли дете? Да, да. Та всъщност той тогава винаги може да каже, че никога не е бил попитан, за това не е казал. Но ако той излиза с тази жена 2-3 месеца и той не казва това, той е на границата. От друга страна, чисто процедурно, той не е излъгал. Но безспорно това е премълчаване. Ето затова те питам как се определят допустимите тайни, на които имаме право, за да запазваме личното си пространство и кога всъщност нараняваме или компрометираме другия и връзката ни. Всъщност, когато си говорим за такъв тип поведение, когато някой мъж усилено, или жена, но в случая говорим за мъжете, усилено се опитва да скрие някаква информация, това със сигурност ни показва, че той има някакъв вътрешен конфликт с тази информация. Едно трябва да се знае, той не е в комфорт с това. Или се срамува, или смята, че това ще го дискредитира, mm-hmm. или смята, че това ще му осигури по-малко успех сред представителките на женския пол. Със сигурност той има вътрешен, неразрешен конфликт. Той има личен проблем с тази информация. Така че за мен лично е много важно всички мъже, които прикриват някаква информация, да разберат първо това. Те имат личен проблем. Това е първо техния проблем. И после това става проблем на човека с тях. И после това става проблем във взаимоотношенията и партньорствата им. За какви неща най-често мъжете предпочитат да премълчават, да не говорят? Всъщност, може би едно от най-честите неща, които мъжете премълчават, е когато имат проблем. Много често срещано, което разбира се в никакъв случай не означава, че всички мъже са така. Но когато мъже е изправен пред трудна ситуация, когато той има проблем, например, може да има проблем на работното място, може да има някакъв финансов проблем, а той обикновено се затваря в себе си. Тогава става, може да стане леко раздразнителен, може да стане особено дистанциран, става един такъв, понякога дори в някои отношения, в контактите с жената, дори в интимен план, може да стане доста пасивен. Това е много недобре за партньорството, защото жената започва, разбира се, тя е много интуитивно и наблюдателно същество, естествено веднага забелязва това. Но в обикновения случай първата така асоциация на жената в никакъв случай не е мъжът, има много тежък неразрешим проблем, защото иска да продължи да бъде мъж и да бъде мъжествен в моите очи. Той заради това сега се дистанцира от мен. Може би се сещаш, първата женска асоциация в такива случаи е друга. Изневяра, може би. Да, обикновено точно така жената започва да си мисли, че тя вече не му е достатъчно интересна, че не е достатъчно значима, че не може да му привлече вниманието. И тогава всъщност те пред себе си започват да имат, проблема им става двоен. Защото от една страна имат някакъв проблем, например проблем на работното място, проблем с поста, който вземат, или някакъв друг проблем. Вече втори проблем започват да имат със своята партньорка, която става особено изискваща, особено раздразнителна, става особено капризна, започва да проявява твърде много претенции, защото се чувства нежелана съответно и започва да се държи по един типично женски начин, за да може да си върне такава обожанието и желанието на мъжа. Разбира се, ако мъжът е твърде парализиран от този свой проблем, той не я отразява, откъдето проблема започва още повече да нарасва. И това обикновено води или до конфликти, или просто жената прави нещо, на което жените често са способни в такава ситуация. Търсят друг обект много бързо, много пресилено, стигат до едни много бързи флиртове, такива необмислени, за да може да си повдигнат самочувствието и да си докажат, че са желани. Така че проблема може да стане и троен дори. А какво съветваш ти нежния пол да направи в такава ситуация, за да не се стига до конфликти и излишни драми, като го видим така, че се е затворил?
Как се вади душичка с памук, както се казва? Да, всъщност, ако жената познава своя партньор и така имат една динамика в отношенията, един патерн, който тя вече е забелязала, може би ще има идеи кога той се затваря така. Следователно, това, което може да направи, е просто да поговори с него, но да избере добре подходящ момент, в който това да се случи. Най-подходящия момент, разбира се, това да бъде след ситуация, в която са били интимни, когато той вече се е отпуснал, когато се е доверил малко повече. Не е подходящо от вратата, веднага, щом той се прибере, тя да започне, хайде сега, казва. И добре, може да е нахранен също така. Нали, така да е задоволил основните си физиологични нужди, да бъде достатъчно спокоен. Разбира се, важно е този разговор да бъде насаме. Така че със сигурност една жена, която иска да достигне до мъжа, ще го направи. Но нашата идея тук не е толкова как жената да достигне до мъжа. Не, че има нещо лошо в това, но може би по-важно е мъжете, защото това все пак е рубрика в полза на мъжете, да започнат малко по-интроспективно да гледат на себе си в такива ситуации, да се наблюдават. А аз знам от моя професионален опит, че мъжете имат голям ресурс за това. От една страна, слабото място на мъжа е, че те не могат да разпределят психичната енергия на повече от едно място. Ако мъжа има проблем тук и сега в работата, той не може да функционира много адекватно и така да се отдава много в другите сфери. Той наистина се затваря, оттегля си енергията и инвестира цялата енергия да разрешава този проблем тук и сега. Но силното качество на мъжа е, че всъщност парадоксално, но той е много по-гъвкав в психичното си пространство от жената. Така, например, мъжете имат 30-40% по-голяма успеваемост в психотерапията си, отколкото жените. Мъж, който се подложи на психотерапия, почти със сигурност ще разреши своя проблем, отколкото една жена. Или със сигурност ще му отнеме по-малко време. Това, което аз наблюдавам и продължава да ми изумява, но то е абсолютен факт, че мъжете постигат резултат за 3-4-5 месеца психотерапия, който на една жена и трябва година. Така че мъжете в това отношение са много по-структурирани. Те не губят излишно време за излишни такива разсъждения. Те се фокусират върху целта, върху проблема, върху това, което са дошли да отработят. И ако те ясно знаят проблема, ако те го осъзнават, ако работят с терапевт, който е достатъчно гъвкав, който да ги води в този процес, мъжът много бързо се адаптира и разрешава проблемите си. Така че мъжете имат повече ресурс в това отношение. И какъв е твой съвет към тях? Да се доверят повече на партньорките си, да станат една идея по-приказливи и отворени в един такъв проблемен момент, в който не им се споделя? Да, ако не могат да се доверят на партньорките си, да се доверят на приятел, да се доверят на психотерапевт. Но безспорно, много важно е проблемите да се случат. Защото един проблем в партньорството, който е индивидуален, той започва да влияе на двойката, той започва да отнема от енергията на двойката. Затова е добре да се знае, че има някакъв проблем, за да може съответно и партньорката им да бъде по-адаптивна. Друго нещо, което, например, мъжете често са склонни да не споделят, например, Подробности за бивши връзки. Това е напълно излишно. А това по принцип излишно. Това е напълно излишно. Не е нужно да се споделя. Добре е да сме тук, сега, в настоящето. Миналото си е минало. Той има своя смисъл в психотерапия. Дали са научили своя урок тези хора. Дали ще повторят същите грешки в следващото партньорство, което често се случва при ненаучени уроци. Нали, един мъж, да речем, има едни проблеми с тази партньорка. Вини за всичко партньорката. Накрая има следваща партньорка. Имат същите скандали, имат същите и проблеми. Пак тя е виновна. Нали, ситуацията се повтаря. Всъщност, просто жената е различна. Така че това са неща от миналото. Важно е да се научат уроците. Но това, което мъжете често правят, е смятат за ненужно и излишно нещо, което за жената от съществено значение, да се говори за чувства и емоции. Жената обожава да чува от мъжа, обичам те. За мъжа това понякога са излишни думи и всъщност той има своята концепция в главата. Той планира някакво бъдеще с тази жена, но това само той си го знае. То не става достояние на неговата партньорка. Веднъж работих с един мъж, който имаше много планове. Той събираше пари, той имаше план да си купи кола. И когато аз го попитах, добре, твоята партньорка знае ли за това? Отговора беше не. И между тях имаше напрежение, защото тя не разбираше той за къде ги пази тези пари. Нали, нямаше тази комуникация. Когато това се изговори, напрежението спадна. Но нали, няма как жените да отгатнат, че тези пари са за жилище, или те са за кола, или те са за нещо друго. Няма как сами да си казват обичам те всеки ден и това да компенсира обичам те, което може да им каже техния партньор. Също, ако по някаква причина мъжа усети някаква липса, ако те са разделени,
поканени под някакъв повод в пространството, във времето. Това е добре да се казва. Това е изключително важно за жената, защото иначе тя започва да усеща една студенина, една дистанция. Самата тя започва да се държи дистанцирано. И вече това заформя една динамика на отношенията на процесно ниво, която всъщност води по-скоро до дистанциране. Затова за жената е много важно да чува от мъжа обичам те, да мъжът да говори за своите чувства към нея. А какво им пречи да си говорят за чувствата? Ами, обикновено, ако са имали такъв баща, който така не е бил много емоционално откликваш към тяхната майка, дори към тях самите, ако рядко самите те са чували обичам те, за тях това са едни излишни думи. Някак дори са срамни. Някои мъже изпитват срам да ги казват, изпитват неудобство, дори си мислят, че това ги прави по-малко мъже. Това не е вярно. Напротив, жените обичат мъже, които не се срамуват от чувствата си, каквито и да са те. Особено ако това е нещо хубаво, което те да отправят като послание. Така че всичко това е свързано с семейния модел. Друг път си изграждат погрешни впечатления от предишни връзки и решават, че с някоя партньорка нещата не са се получили, защото те си и казвали много пъти обичам те. Което са едни такива ирационални вярвания. А всъщност нещата може да не са се получили заради съвсем друго, например, защото те са пиели или кой знае заради какво. Но така или иначе те си изваждат тези ирационални вярвания, започват да живеят с тях без да ги оспорват и не ги проверяват. И не ги проверяват. Да. Добре. Към други неща, които спадат в тази категория, влизат ли и комплиментите към външния вид и предпочитанията в това отношение? Абсолютно. Много често мъжът си мисли, че не е нужно да казва, че жената е хубава, защото то е очевидно, че тя е хубава. И що ме с нея, значи я харесва. Да, или някакви и такива неща. Нали? Щом съм с теб толкова години, значи ми харесваш. Или щом съм ти предложил брак, или щом нещо друго. Но всъщност комплиментите тук са много, много важни. Те са от съществено значение и дори тук бих вмъкнала темата за ревността. Всъщност, жените, които си така имат контакти с прекалено ревниви мъже, знаят, че това е много неприятно. Но има и една друга категория мъже, които пък дори да проявяват някаква ревност, те под никаква форма, никога не показват ревност. Това също е много мъчително за тези партньорки, защото те в един момент започват да се чувстват недостатъчно интересни, недостатъчно желани. Дори започват да имат инфантилно поведение, в което се опитват да предизвикат най-накрая някаква ревност в този мъж. Дори стигат до някакви крайности, за да видят някаква реакция. Но мъжът продължава да стои в своето его и да си казва не, аз няма да показвам ревност. И така всъщност може да се стигне до много крайни поведения. Например, дори крайности. Една жена да изневери без да го иска, просто да провокира ревност в мъжа най-накрая. Затова е добре мъжете да говорят и за своята ревност, но пак казвам в един балансиран вариант. По какъв начин? Да, исках да те питам, кой е здравия, съхраняващ егото им начин и всъщност удовлетворяващ партньорката да изразят подобно чувство? Ами всъщност, като цяло, ревността не е добре да стига до ситуации, в които да бъде тормоз за жената. Тоест, тормоз, който да и пречи да контактува с хората, да излиза, да облича дрехите, които би искала. И такива едни крайни поведения, да има контактите, които би имала, да практикува адекватни социални дейности. Нали, това е една много, много крайна форма на ревност. Адекватната ревност е мъжа все пак да показва, че забелязва, например, погледите на другите мъже спрямо него. Жена. Ето това е адекватна ревност. Мъжът да покаже, че ето да, аз виждам това. Или пък, например, да направи изказвания от рода, че за него удоволствие да бъде с толкова желана жена. Тоест да приеме малко и на шега това, но да покаже и да демонстрира отношение към жената, с която е, така че тя да усети, че е желана както от своя мъж, така и от други мъже. Това е много важно. Това дори е много важно за динамиката в партньорството. Това ни води към една друга тема за третия друг, да, която ние сме обсъждали. Нали, третия друг да бъде вкаран. Понякога е нужно да бъде вкаран през една здравословна ревност. Това обаче те могат да го разчитат като собствена слабост. По-егоцентричните мъже биха могли да решат, че това е така. Но истината е такава, че те биха били в много по-слаба позиция, защото иначе ще бъдат с едни жени, които ще се чувстват нежелани, които ще се чувстват неудовлетворени, които може би ще се чувстват дори нещастни и които ще се опитват в някаква форма да си докажат, че все още стават. Което би било по-лошо за тяхното его.
А има ли други слабости, които се опитват да прикрият? Или неща, които считат за слабост? Ами всъщност мъжете често се опитват да се изкарат като много така над нещата. Над нещата имам в предвид, че за тях всъщност много често правят изказвания, в които казват, че те не обичат жените да бъдат твърде нагласени, те не обичат жени с токчета, те не обичат гримирани жени. Правят се, че не харесват това, което всъщност харесват. Защо? Защото всъщност те обичат да гледат тези жени, но не обичат някой да гледа тяхната жена, която е такава. И съответно те си намират една много по-скромна жена, и същевременно вечно се оглеждат в другите жени. Остават ги с впечатление, че не обичат гримираните жени, но винаги се заглеждат. Това е един парадокс. Аз не съм видяла до сега мъж, който да не се заглежда по-добре облечена, по-гримирана жена с токчета, но съм виждала много мъже, които твърдят, че такива жени не харесват. А защо се заглеждат по тях тогава? Ето това не си признавам. Те могат да ги харесват за партньорка, нали? Може би такава една много нагласена жена навежда на други мисли и изпраща други сигнали. Да, много е вероятно. Но така или иначе, те винаги се заглеждат по жените, които твърдят, че всъщност не харесват. Че не харесват. Грешка друга, която правят мъжете, разбира се, това е грешка в случай, че те искат дългосрочни отношения. Ако просто искат флирт или ако просто искат да привлекат за краткотрайни плътски преживявания някоя жена, може би няма лошо в тази стратегия, но те така твърде много преекспонират своите способности във всяко едно отношение, включително и в финансово отношение. Представят се в една твърде позитивна светлина. Те са така твърде справящи се с едно завидно финансово положение. И това е грешка, защото ако те искат нещо дългосрочно с тази жена, те са изправени в две ситуации. Или да признаят истина и да я загубят, защото по всяка вероятност те правят това и с това привличат жени, които са доста по-меркантилни, които може би наистина биха ги изоставили, ако те не поддържат определен стандарт на живот. Или съответно да фалират, буквално, защото те трябва четирикратно да повишат стандарта си на живот, да поддържат един изкуствен стандарт, докато в един момент те не могат да издържат финансово на това, а самите те влизат в това да се представят в друга светлина. Това е често срещана грешка от мъжете. И накрая всъщност те имат жена до себе си, чието стандарт на живот те не са способни да поддържат, а са я оставили с тотално грешно впечатление за себе си. А преобладават ли мъжете, които крият, пазят в тайна еротичните си фантазии? Да, това е много често срещано наистина. Това е друг проблем, защото те се правят, че не искат някакви неща, за които всъщност жадуват и копнеят. Не се замислят всъщност как тази партньорка ще отгатне за това, ако те не започнат да ги вербализират. И в някакъв момент всъщност много често, всъщност това е една от основните причини, заради които мъжете прибягват до платена любов, защото спокойно могат да ги поискат от някой друг, но не и от човека, с който са. Какво ги притеснява, смущава? Какви са причини? Много неща ги смущават. От една страна ги смущава, че те влизат в друг тип отношения с тази жена. Тоест мъжа понякога много трудно може да разграничи сексуалната партньорка от житейската партньорка. А това е голяма беда, защото това би следвало да са двама еднакви партньори. И мъжа и жената да са наясно, че това са различни роли. Тази жена може да има ролята на любовница и те да бъдат в едни взаимоотношения, когато са в такъв тип контакт. Тази жена може да има ролята на майка, тази жена може да има ролята на любовница. И това са различни роли. Това са роли, които една балансирана жена би следвало да умее да съвместява. Но те я държат така изолирана, те я държат в една друга позиция. Дори често се правят, че не искат нещо, ако им бъде предложено. Сами залъгват себе си и съответно после стават големи беди. Защото, като казвам големи беди, те или трябва да си намерят любовници, или трябва да практикуват платена любов. Затова е добре мъжът да гледа малко по-цялостно на жената и да интегрира нейните различни роли. Така пълноценната жена би следвало да има тези роли в себе си. Но много често жената не е виновна за това. Друг път ще те питам, може ли да жената да го провокира всъщност това притеснение? Може жената категорично да отказва. Друг път обаче, това, което аз така забелязвам в практиката си, че мъжете много често не предлагат това на своите партньорки, защото си мислят, че те ще им откажат. И в повече от случаите остават приятно изненадани, когато се опитат все пак, когато биват насърчени, как това да се случи по един подходящ начин, в подходяща обстановка, че тези партньорки всъщност не отказват.
казват. Това много често дори е и в сексуалната фантазия на тяхната партньорка. Но той като мъжа никога не говори за тези неща. Той никога не го и разбира. Ех, исках да те питам още нещо, но ми казаха, че трябва да свършим. Значи следващия път ще си говорим, може би, по сходна тема. Благодаря ти много. Моля. Уважаеми зрители, продължаваме веднага след новините, които ще ви представи Десислава Пейчева.